Кратка история на тревата, втора част. Първият плат е направен чрез тъкане на коноп. Китайците правят първата хартия от черница и коноп. Папата обявява, че пушенето на марихуана е светотатство. Декларацията за независимостта на Америка е написана на конопена хартия. Наполеон открива, че по-бедните египтяни пушили трева за еляк. Забранява във Франция наши. Бахти педераси. Холандците одобряват закона за опиума. Това е основата на холандската толерантност към леките наркотици. Великобритания забранява използването на канабис. Америка прави първия си арест, свързан с трева. Самуел Калдуел получава 4 години за притежание. На среща на Обединените нации още 100 други държави се съгласяват да направят нелегална марихуаната по целия свят. През 60-те средното количество на THC в канабиса било по-малко от 1%. През 2008 9.6%. Хавайските конопени фермери са първите, които отглеждат марихуана хидропонично. Канада е първата страна в света, която предлага медицинска марихуана на пациентите си. Обединените нации обявяват, че в над 172 държави или територии се гледа марихуана. Така, това беше историята на тревата. Ти реши дали ще пушиш или няма пушиш,